Откакто се занимавам с семейни констелации, много хора ме питат: ама какво е това? Какво правиш? Какви са тия неща? Сега ще ви обясня какви са тия неща. Това е уникален метод, с който ние се терапевтираме. Най-хубаво е естествено с констелатор, човек, който вече знае какво прави, който е минал курсовете, който наистина знае за какво става въпрос. Изследваме дълбоките връзки в семейството. Твоите връзка с майката, с бащата, с твоето вътрешно дете. Тези връзки са много важни, от изключително значение за твоя живот. Когато си в баланс, всичко ти се получава. Нямаш страхове, нямаш ограничаващи вярвания, защото тези неща вече не ти влияят. И това нещо се случва чрез метода на констелациите. Как става той? Когато започнем сесията, първо имаме интервю, за да разберем какъв е казуса, какъв проблем ще работим и на къде ще тръгне самата констелация. След това се назначават определени предмети. Може да се прави с хора, с предмети, с монети, с листове, с матрешки, с каквото се сетите. Аз предпочитам да си работя с монети, най-удобно е. Така. И съответните предмети ние назначаваме съответния човек, с който ще работим. Т.е. неговата душевна проекция. Ние не работим директно с човека, с който искаме, а с неговата душевна проекция. Духовна проекция. Та казвам духовна проекция, защото много хора си мислят: ама тук духове ли ще викаме, ама майка ми е умряла, баща ми е умрял, ама дядо ми, баба ми и така нататък. Не, няма да викаме духове, не работиме с такива неща. Всичко си е чиста психология. Работи се на подсъзнателно ниво. Просто цялата информация, която на нас ни трябва, тя е в нас самите. В нашето подсъзнание, в нашите гени, които сме наследили от нашия род, от нашите майка, баща, баба, дядо и така нататък. И нормално е това цялото знание да е в нас, но то не ни е достъпно на съзнанието. То е достъпно само на подсъзнанието и това е нещо, което работи. 95% от нас се управлява от подсъзнанието. Само 5% ни е съзнание. Така че представете си колко голяма информация има в нашето подсъзнание, което ние не можем да обработим. И точно когато влеземе в констелация, ние успяваме да достигнем точно до тези знания. И тогава разбираме какво ни пречи, какво е станало. Гневна съм на майка ми, гневна съм на баща ми. И по този начин, когато ги изкажеш тези чувства на самата монета, на тая душевна проекция на човека, с който искаш да работим, тогава на теб ти олеква. Тогава всичко се променя. Тогава се променя абсолютно всичко в твоето подсъзнание. Ти казваш на твоето подсъзнание: аз вече мога да се справям сам с живота си. Аз съм господар на моя живот. Аз не завися от майка ми, от баща ми, от баба ми, от дядо ми. Тези страхове не са мои. Аз им ги връщам. Взимам си това, което е мое и им давам това, което е тяхното. Така ние се освобождаваме от всичко, което не е наше. И това е целият процес. Няма никакви бабини деветини, няма никакви духове, екстрасенс истории и така нататък. Това е абсолютна психология. Ако ви е интересно и искате и вие да преработите вашите неща, свържете се с мен и с удоволствие ще направим консултация.